Здравейте хора, аз съм Ласър, сега залагаме тук в CSGO Zero Spin, Zero Spin по-точно. Да, така, тук го спирам. Аре сега, ако не са падне, чакай, не съм заложил, 9. Ох, ти на какво заложи, аз на червено. Не! Пак на червено, не ми пука. Нещо, аз изчакайте да намаля. Давай сега, ако не съм падне червено, на каквото съм заложил 9 точки. Охо, много залагат пасиво, сега ще видим кой ще спечели, момиченца. Ей това е. Червено момичето ви, обичам та. Айде, дай сега ще заложим. 10. Колко имаш сега, бе? 20. Заложи 5. Майко. Мога гледам сега. Заложил съм на сиво и направо ми... А човека, ти имаш 540 и залагаш по 100, по 50, как няма да загубиш, бе, човек? Аз ги залагам така... Залагам така по малко. Ти ги заложи изведнъж 50 на 50. О, не мога гледам. Ей, това е. Yes! Не! Спри! О! Yes! Видяхте ли, бе, загубеняци? Залагам му. Абе! Червено 8, пък 8. Хората скоро ще почна да се взимам с киновете от тук, защото те ще терминали, те са пълен буклук, не работят те сега, ще отида аз да ги... Отивам аз да ходя. Между другото, надявам се тортотелите в YouTube да ви харесват, защото все пак аз лично си ги гледах. Горе-долу сега за тези дет не им хареса, не им хареса аз. Ей това е. Обичам тази игра. Аз обичаме 10. О, колко много. Сега трябва да заложа 6. 6. Сега ще пробвам. Охо, аз почвам да печеля повече и повече. Мак не мога гледам. Чай, че не съм влязъл с почиста писито тук. What the fuck? Бардах? Какво бардах, бе? Чай, аз нищо ли заложих, бе? 6 съм взел. 12 точки, На сиво залагам. Скоро ще покажа как се направите писи по-бързо, писите по-бързо, обаче на мен сега не ми е нужно аз. И ще ви поговоря малко защо е хубаво си слоите Windows 10. Ако се чуете тази музика от едва, гледам телевизия тук, гледам той, как се викаш, той сега как се викаш, бе. Абе, нова телевизия гледам тук, като 2 капки вода. Мазна работа. Тук, да. Давай! Моля се, на сигурно съм. Давай. Ей, това е. Батко.
Ей така, разбивах ли вече, сега аз да видя тук са тия скиновете, с скиновете. Аха, давай да. Охо, 5-7 Monkey Business, ако е field tested. 1520. Звучи добре. Ако е 5-7 Monkey Business, ще залагам колко трябва. Тук има яки неща, бе. Примерно бих залагал за 5-7. Също бих залагал. Чай сега видим кой е най-ефтиния. Охо, аз имам за това за сафари меч. Ма не, още няма да за такова. Прицакаха това. На какво се за... Опа. Кой се... На ко заложи? Печелиш бе, печелиш. Аз на нищо не бях заложил. Ладно, червено. Ама аз, защото нещо не ми се изравнява точките и се чуя как да го... И на мен ми се изравнява. Аз не съм загубил нито една точка от сигурно 10 раздавания. Сега, заложил съм 4 тук на червено. Ако не са падни червено късмет му, tako се изравних точки. Да и сред. What the fuck? Не. Пука ми. 4 точки нищо не са. Честно казвам, абсолютно нищо не са. Сега на кого заложа, бе? Сега аз ще заложа 10 на червено. Ох! Не, стой тук. Не, бе! Защо, бе? О, не, фак. Добре. Аз вече съм заложил. Май не мога. Вижте, тук говоря с Дъбо. Вижте сега какво направиха с Steam, дами и господа. Сега, значи, ако продадеш нещо, то една седмица трябва да не може да го таковаш. Да го продадеш. И какво ти стана с Chroma Case, бе? Какво правят тази игра? Това е. Обичам тази игра. 170. Не, ето само 170 точки. Какво беше сега? Zero. Let's go zero spin.com. Сега на какво заложа, бе? 20 на сиво, аре на сиво. О, мили боже, не мога гледам. Не! Падни с сиво, бе. What? Yes! О, мага, човек. Не съм загубил поне от 15 раздавания, често ти казвам. Сега какво бе? Чай ти забравя какво беше. Фъга е. За малко грин. На какво заложа аз? На сиво пак. Не знам защо на сиво не съм. Аз имам почти 200 точки. Може да си купя някаква имка или там нещо. Аз имам 10 и знам, че ви всички. Той като спъркал, бе. Вай. Дай сега, казвай, че са падне сиво, дами и господа. Кажи, че са падне сиво, не мога гледам. Дами и господа, не мога гледам просто какво са. Ако не са падне сиво, късмет. Слайби, аз заложих на такова, аз пак ще заложа на сиво изобщо, ама 10 път. 10 ще заложа на сиво, че...
Ах, как си плеснаха ръцете. Да, исках просто да направя този видео. Това беше от мен, надявам се клипа ви харесал и да